Добро утро с новините в 9. Актуалните данни за разпространението на COVID в страната показват 2689 са новите случаи на коронавирус при направени 11376 теста. Това означава, че положителните проби са 23,6% от направените изследвания. 2376 са вече пациентите с коронавирус, настанени в болница, 167 са в интензивни отделения. Ръст на излекуваните през последните 24 часа – 536. 28 души не са се преборили с болестта. Най-много новозаразени отново има в София – 1048. Следва Пловдив с 268 души и Варна с 160. Натоварването и капацитетът на болниците доближават предела на възможностите. Това каза в денят започва директорът на най-голямата спешна болница у нас, професор Асен Балтов. 70 души са с коронавирус, са минали през Пирогов само за ден. В момента около 100 медици от спешната болница са заразени. Професор Балтов коментира, че голяма част от натоварването на болниците може да бъде поето от личните лекари. Те според него могат да правят първичното диагностициране, което определя какво е състоянието на пациента. 4-5 болници в момента поемат основния удар от така нареченото триажиране на пациентите, които са дали имат леки, средни или тежки оплаквания, докато личният лекар някакси остава в периферията. За съжаление, този процес продължава да е така и смятам, че трябва да се вземе по-сериозно отношение. Позволете ми да отправя един апел, защото е много важно да не искам да го забравя, че в момента, освен ремдесивира, който получихме, много е важно да възобновиме и да приканим всички преболедували наши пациенти да се явят, който може да даде плазма, реконвалесцентна плазма за лечението на пациентите, които са в интензивните сектори на болниците. Към момента в аптечната мрежа има недостиг на витамин D. Това каза секретарът на Българския фармацевтичен съюз Димитър Маринов. Той успокои, че дори и да липсват определени лекарства, те имат своите заместители. Лекарствени продукти има. Може да няма конкретен лекарствен продукт на конкретна фирма, който в момента е особено търсен поради факта, че някой някъде в социалните мрежи е казал, че това е панацея и лекува или нали, ще реши всякакви проблеми. Но има други продукти, с които могат да бъде заменен този лекарствен, конкретен търговски продукт на конкретна фирма. Масово тестване за COVID с бързи тестове. Това се договориха лидерите на страните от Европейския съюз, които участваха снощи в неформалната видеоконферентна среща, посветена на пандемията от коронавирус. В срещата участва и българският премьер Бойко Борисов. Евролидерите обсъдиха свързването на данните от мобилните приложения за проследяване, които се използват в различните държави. Повече от 50 милиона европейци в 20 страни вече използват такива приложения. Европейската комисия създава и платформа за обмяна на знания и добри практики между националните координатори, които съветват правителствата. Бойко Борисов съобщи преди срещата, че българският представител ще бъде професор Венцислав Мутафчийски. До края на годината се очаква да се създаде и общ формуляр за пътуващите в Европейския съюз. Всички държави ще получат едновременно достъп до ваксините срещу COVID, когато те бъдат одобрени. Всяка страна трябва да изготви критерии за ваксинирането на хората. Тестването и проследяването са ключовете за ограничаване на разпространението на вируса и ще ни помогнат по-добре да овладеем ситуацията. Обменихме мнение за внедряването и използването на бързи тестове и съвместно признаване на резултатите. Това ще ограничи отрицателното въздействие върху свободното движение и функционирането на единния ни пазар, който трябва на всяка цена да запазим. Ще лансираме платформа, която ще събере на едно място специалистите, които съветват националните правителства и експертите на Европейския съюз. Учените от националните държави ни помолиха да направим това, за да могат да обменят добри практики и да предоставят научни съвети на правителствата в целия съюз. Всеки ден се учим как да се справяме с заразата и това е поредната стъпка. Така ще се стигне до обмяна на знания на най-високо равнище и ще избягваме неясните или противоречащи си послания към гражданите. И още подробности около разследването на терористичната атака в Ница. Нападателят влязъл във Франция нелегално около месец преди да убие трима души в църквата Нотър Дам.
Преди това, на 20 септември, мъжът е бил свален от кораб, превозващ мигранти, а срещу него е било заведено дело за депортиране от италианска страна. В църквата в Ница е открита раницата на извършителя. В нея е имало още два ножа, Коран и документи, издадени от италианския Червен кръст. Според тях, той е тунизийски гражданин, роден през 99-та година. Атентаторът не е бил известен на службите за сигурност, а на мястото на нападението се събраха стотици хора с нощи на бдение. Актуални новини следете и на сайта ни bnetnews.bg, разбира се и на мобилното ни приложение.